Уважаеми гости, ще започваме. Здравейте, благодаря, че сте тук. Аз съм Добромир Видев. Това е бай Ангел Дилгеров, автора на книгата. Това е Ваня, съпругата му, Диана дъщеря му. Още малко аплодисменти, за да ни окуражите и двамата. Двамата за първи път ние да правим такива неща. Още. Направо си ги изпросихме, нали? Направо си изпросихме аплодисментите, ама така ще трябва. Тая вечер ще ви се наложи много да пляскате. Повярвайте ми, аз четох книгата. Поезия не съм чел от много години, откакто кандидатствах преди 20 на години в Софийския университет. Не ми се е налагало да чета толкова много поезия, но пък хубава поезия, качествена поезия. Здравей, господин Ангел Дилгеров. Благодаря, господин Видев. Много ми е приятно. И още повече в тази зала с почитатели на поезията и се надявам да представим моята стихосбирка. Ще справим стъпки по пясък и лед. Искаш ли да започнем с едно стихотворение, да го прочетеш? Защо всъщност, да разберете защо всички сте тук? Да. Господин Видев ми зададе един много въпрос, хубав въпрос. Защо написа тази книга? На практика тя събира стихотворение от един доста дълъг период от време и след много години аз така добих смелост да ги събера и да ги издам в една книга. Всъщност, заглавието на стихосбирката е един стих от стихотворението Любов, който е на последната страница на практика на книгата, на задната корица и е включен също в съдържанието на книгата. Защо стъпки по пясък и лед? Именно защото тези стихове са писани бавно, с много, как да кажа, мисъл, усещане за това, което пиша и най-вече без да бързам във времето. Обикновено в пясък не може да се тича, не може да се бърза. Човек чувства под краката си движещия се пясък, а когато е на морския бряг, на практика вълните често изтриват следите му. По същия начин не може да се бърза и по лед, защото леда е винаги опасен, може да се хлъзнеш, може да се нараниш, можеш да изгубиш посока, а и в самия лед трудно се оставят следи. И дори да останат тези следи понякога, а то всъщност при леда това е винаги, с разтапянето му следите изчезват. Така че идеята беше да поставя в това заглавие идеята най-вече за това, че нещата в живота често пъти са трудни, бавни и не винаги устояват на времето, а автора винаги се надява, че те ще успеят да преодолеят тази, как да кажа, това влияние на времето. Затова е на началната корица е това изтичащо време, в което минава човешкия живот. Ще прочета стихотворението Любов. Само да кажа нещо интересно, направи ми впечатление. Любов се казва стихотворението, а стъпки, пясък и лед е строфа от това стихотворение, не е заглавие на стихотворение. Да. Любов. Дълги и кратки години. Стъпки по пясък и лед. Много път с тебе изминахме. Колко ли има напред? Уча се бавно, полека, с влюбени сетива, да се превръщам в пътека, слънце и млада трева, бряг и вълна без остатък, дъх на разцъфнала ръж, песен на птица в гората, капка от есенен дъжд, миг от следнощна тревога, несподелена сълза, галещ ръцете ти огън и натежала лоза, топло и светло поднебие, връх или ширната степ, дори да не бъда до тебе, пак да остана с теб.
Една визитка да кажа на стихотворението. Любов е номинирано в 9-тия национален конкурс за любовна лирика Горчиво вино 22 и включено в антологичния сборник Горчиво вино, издаден от издателство Персе. Господин Дилгеров, много наградени стихотворения има вътре. Има, наистина, повечето стихотворенията са се явили на конкурси, имат и награди, така че... Ама нарочно ги избрахте тези в тази книга да са най-наградените. Ами не, те просто бяха събрани и бяха включени малко случайно, или много след... Да приемем, че е напълно случайно като идея. Сега ще ви кажа следващото стихотворение, което избрах господин Дилгеров да прочете и да разкаже. То също е удостоено с първа награда в литературния конкурс на тема Кутия с неизпратени писма на Клуба на културните дейци Нов живец в Атина през 2019. Завинаги, господин Дилгеров. Да. Страница 21 ще ви помогна. Да. Стихотворението се казва "Завинаги" и както господин Вилев каза, това беше удостоено с първа награда в конкурса на Клуба на културните дейци Нов живец в Атина. Аз ще ви го прочета. По принцип, стихотворенията, които пише, са в класически стих, но това е едно стихотворение в свободен стих и като такова то всъщност има своя ритъм, своята вътрешна цялост и хармония. Завинаги. Като трохи на масата, самотни се ронят дните му, а идват нощи, дълги и безмълни, катранени дъна на лодки в пясъка заседнали. И само вечер, в чашата с вино, дочува кратък плисък на вълна. Тогава изпод молите на паметта изплуват риби и луни изгряват, делфини като древни нестинари танцуват върху златната вода. Една жена загадъчно навлиза в изгубеното призрачно пространство и вплита скрито всичките посоки в кичурите черни на косата си. С дъх отнема вятъра в платната, превръща изгревите в залези с ръцете си. Целувките й, дълги и солени, се спускат бавно, като тежка котва. Напразно морзовата азбука на съвестта диктува път обратен за сърцето. Писмата недописани остават. Един самотен глас на мандолина се слива с безкрайното море. Аплодисменти. Всъщност за загадъчните жени ще говорим малко по-късно с господин Дилгеров, ама сега много моля ми, кажете ми, кое ви вдъхновява? По принцип, живеем в едно трудно и сложно време и това, което поезията според мен трябва да носи е вяра и надежда и най-вече да създава у човека увереност в неговото съществуване, неговия труд и неговото предназначение на земята. В едно от стихотворенията "Картини" има такъв стих, че надеждата трябва да има най-яркият цвят, защото той е най-трудният. Най-трудно е да съхраним надеждата и вярата, че животът ни има смисъл, че всичко, което ни се случва, е изпълнено със съдържание и представлява вдъхновение да живеем. И като казвате надежда, имате предвид предизвикателство, което се случва от време на време. Мога да прочета стихотворението. Искате ли? Добре, заповядайте. Мога да го прочета. То се казва "Картини" и беше написано за връзка с един конкурс за поезия, свързана с едно английско, на хората, които се грижат за хора с увреждания в Англия. И там то се яви и получи международната награда. На практика българският текст е превод от английския. 45-та страница, да.
всичките си думи тя рисува картини. За онези, които се грижат за нея и за всички останали. Лесно е да откриеш цвета на радостта и тъгата, но не винаги е лесно да нарисуваш спомени, мечти и болка. Надеждата трябва да има най-ярък цвят, защото той е най-трудният. Винаги е сложно да се помиряват цветовете, но тя никога не оставя черното и сивото сами. Дори когато не успее да нарисува картината, усеща, че хората силно копнеят за чувството. Понякога нощем се буди от внезапен страх. Дните са винаги кратки и тя се страхува, че няма да успее да подостри изтъпените моливи за утре. Това е стихотворението картини. Аплодисменти, хора, аплодисменти. И може би разбрахте, че сценария отиде в Пловдив, но няма значение. Въпросът е, че господин Дилгеров иска да чете стихотворение. Бяхме си подготвили едно стихотворение, което беше, подскажете ми, вие завинаги. Или не? Прочетохме го. Завинаги го прочетохме. Прочетохме го. Следващото беше, Боже, и моят сценарий отиде някъде в Пловдив. Секунда. Сила се казва следващото стихотворение, което трябваше да прочетем. Всъщност това е едно стихотворение, което е удостоено с първа награда в 17-я национален конкурс за поезия Вяра на Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 22 в София съвсем скоро през 2020 година, уважаеми гости. Имаме го на седма страница на тази стихосбирка. Да, стихотворението се казва Сила. Когато се измъчвам, че не мога достоинството до край да съхраня и разне в душата ми тревога и става черен от това деня, когато се упреквам, че предавам надежди и мечти за къща и хляб и вместо срещу злото да възставам, аз се усещам примирен и слаб. Си казвам, слабостта откривай сила. Бъди непобедим като роса, която в светлината си е скрила могъществото древно на лица. Или снежинката, която става капка, затоплена от слънчевия лъч и от безмилната планинска шапка потича руче с непозната глъч. Тъй с тихо постоянство, стръкче светло, намира своя път, красив и бял. Тъй нежното и беззащитно цвете пробива най-коравия асфалт. Хубави са. Вие си ги харесвате. Вие си ги харесвате, казвам, стихотворенията. Биографични ли са? Има ли нещо общо биографично? Във всяко стихотворението има автобиографичен момент, както по принцип във всяко художествено произведение. Стихосбирката не е разделена на дялове. Умишлено някак си се ограничих да не я разделям, а да представлява единен поток, какъвто на практика е и човешкия живот. Колкото и да се стремим да отграничим отделни периоди, то е едно цяло и на практика тази стихосбирка проследява живота и по принцип живота, който съм живял и са живели хората около мен, като едно непрекъснато цяло. Има известна хронологичност, по-скоро в началото с стихотворения, свързани с детството. И оттам бих желал да прочета едно стихотворение, Спомен за прашката. Спомняте си, може би, аз съм така на възраст, когато като деца играехме с прашки и така събирахме камъчета за тези прашки, стреляхме по жици, често пъти чупихме стъкла на прозорците и си получавахме там заслуженото, бих казал. Но тук стихотворението по-скоро използва един символ, който показва една вътрешна и друга смислова, бих казал, област, в която може да бъде намерено едно усещане за смисъл. Само да почне, преди да го прочетете, прашката не е като символ на убийство. Нали? Не. Сега ще чуете стихотворението и ще видите всъщност каква е идеята.
От детството си винаги ще помня онези мои панталони прашни, с джобове все прокъсани, огромни, от камъчета сбирани за прашката. Избирах само камъчета обли, прицелвах се към висналите жици и камъчето, съскащо и злобно, разпръскваше накацалите птици. Отдавна своята прашка съм забравил, но си припомням камъчето обло, щом се опитват днес да ме одяват, да ме направят гладък и удобен. И ето, че играта се повтаря, а едва ли пак по-детски проста. До вчерашния пакостник, навярно, ще се прости с наивната си гордост. Но аз се моля се до болка, заклевам ти се, моя прашко страшна, дано не стана камъчето обло на нечия коварно точна прашка. Примирение, да не се примиряваме, да внимаваме. Правилно ли разбрах? Да запазим съвестта си, да запазим съвестта си, достоинството си и да не ставаме, как да кажа, да не ставаме удобни камъчета на тези, които имат прашка, която коварно точно оцелва, и в този смисъл и това стихотворение. Понеже това стихотворение също е от наградените Национален младежки конкурс за поезия Веселин Ханчев, град Стара Загора, годината, може би аз съм бил от Стара Загора към 1985 година, стихотворението иззело първа награда за стихотворение Спомен за прашката. Не. Господин Дилгеров, аз, понеже в сценария, който дойдохме, разбрахте, няма сценарий вече, си набелязах нещо интересно, ми направи впечатление. Говорите за любов, за винаги, сила. Вас какво ви дава сила? Ами, труден въпрос и бих казал, че ме изненадвате, макар че винаги и лесно ще намеря един банален отговор, но може би сила ми дава вярата в човешката природа, че все пак е добра, че в основата си човек е добър и въпреки, че свършва понякога лоши неща и ние всички го виждаме, човешката природа е в същността си една добра. И в този смисъл бих искал да прочета още едно стихотворение. То се казва Съвремие. Съвремие. Живел човекът не живел, изхвърли своите идеали. Събра ги, както в стар чувал, събират скъсани парцали. И с вълчи апетит сега бронира слабата си кожа. Дори за дребен гологан готов е да извади ножа. Дали за звяра той е роден, така безпомощен и малък, или пък ставал зверен, борбата си за власт и залък. Или пък просто аз греша и пак доброто ще надвие, в обърканата му душа дете оплашено се крие. Едно оплашено дете има във всеки един от нас, това, което се случва около нас, но смятам, че доброто... ние големите хора, вероятно сме пораснали малки деца. Хора. И винаги има... Аз имам една теория, че всъщност наистина големите хора са малки деца, ама понеже няма кой да се занимава с тях, мама, татко и така. Няма кой да им каже, че всъщност са едни малки деца. Да, и те просто са оплашени. Това е положението. Да. Обаче, знаете ли, господин Дилгеров, като четох стихотворенията, връщаме се към сценария пак, сила дава и патриотизма, нали? В тази книга има много интересни стихотворения. Аз лично си имам мое любимо, но то не е в тази част на разговора ни. Обаче за патриотизма имате много стихотворения. Те ви провокират по някакъв начин, нов прочит правите на стари литературни произведения. Ето един човек, който беше вън, каза, аз предпочитам да чета старите поети. Вероятно, просто защото смятам, че те са по-добри. Да, аз провокация мисля, към има и много добри неща в съвременната поезия. Към модерния прочит на историята. Да.
на историята. Аз по принцип на патриотична тема се пише трудно и всеки, който пише поезия, знае, че винаги може да изпадне в едни клишета, в едни, как да кажа, познати начини да се разглежда историята. Затова по принцип в стихотворението се опитвам да бъда различен, да кажа нещо, което не е казано, или поне да намеря друг начин за казване, за да мога да избегна този шаблон, който обикновено съществува. Българска кръв ли търсим? Българска кръв. 12-та страница. Българска кръв. Също да кажа господин Дилгеров, докато го търси, трети национален литературен конкурс Асен Разцветников за поезия и проза на тема "С пламъка на родолюбието" на Народно читалище Напредък 1869 година, град Горна Оряховица. Наградата от 2022 година и е първа награда. Българска кръв. Наверно съм и смешен, и наивен, но аз ще вярвам до последен дъх, че все така войводата от Сливен лежи на оня легендарен връх и го изгаря раната дълбока, а сабята, строшена и до днес, на две разсича нашите посоки, кураж и страх, безчестие и чест. Над него жарък свод се е надвесил, но той ни казва в трудния ни час: най-страшно е да слушаш робска песен, когато тя се пее с весел глас. А докато издига ръст Балканът, позорно е да бъдеш роб и скот. Дори и сам пак трябва да останеш до своя честен, поруган народ. И въпреки, че няма вълче диря и самодивска бисерна вода, пак жив е той, защото не умира, то с който падне в бой за свобода. И там, в своята вечност баладична, ще си остане винаги такъв. И пак тече кръвта, и не изтича, и все жива българската кръв. Кое е следващото стихотворение, което искате да прочетете? Аз направо питам, уважаеми гости, априлската балада да прочетем също. Балада. Да. Това стихотворение е в Панагюрище. Това беше... Страница 11. Да. Само да го открия, ще я прочета. Априлската балада също е наградена. Втори национален литературен конкурс "Априлски камбани" на Народно читалище Виделина 1865, град Панагюрище от 2021 година. Голяма награда. Априлска балада. Греят овошките, бият камбаните в пролетен лъмнал цъфтеж. Ето го вече мигът за въстание, за свобода да умреш. Повече няма време за вричане. Знаме с български лъв. Хей, панагюрци, оставяйте всичко. Слушайте своята кръв. В лудото опиянение конници тръгват на път. Край на вековното примирение. Искай Христова смърт. Че да умреш сега за България, по-сладко от преди. А в долините светят пожарите, кървави, страшни звезди. Чезнат годините, нижат се дните. В радост или в беда, идва април да пречисти душите, жадни за свобода. След няколко дни всъщност се навършват и 149 години от априлското въстание. Човек трябва да си помни историята. Това стихотворение да ни припомня за тази знаменита и важна история. Вие обичате да пътувате, нали? Да, с семейството и дъщеря ми много често пътуваме. Много ми е интересно, когато пътувате, виждате ли историческата част от това място, на което посещавате? Знам, в стихосбирката, уважаеми гости, има и стихотворения посветени на конкретни места, но господин Дилгеров е избрал тези, които е избрал. Така че... Добре. Кои според вас, господин Веев, да прочета? Кое бихте искали като... Моето още не е дошло. Дошло, така че аз мога веднага да си го пожелая, но пак ще рискуваме да нарушим сценария. Добре. Кажете. Господин Дилгеров избра сонет за словото да прочете, уважаеми гости. Само да обърна листа. 48 страница.
Преди 2 години, може би трябва да спомена, че в град Вършец се провежда един конкурс за сонет. Името на Лъчезар Станчев, един от големите поети и автор на сонети. Всички знаят неговото стихотворение, като вид на текст на песен "Усмивката". Повечето си спомнят усмивката със своята нишка лека, привързва тя човека към човека. В този конкурс участвах с стихотворението "Сонет за словото" и той беше удостоен с първата награда в конкурса. Забавено из дни и с години, пренасено с гълъби в карети, на кораби, по лед и през пустини, било е словото през вековете. А днес, незастраховано от грешки, преди да е видяно или чуто, пространствата световни и човешки пресича то за части от минута. Сте бързо слово, кой ли ще опази духа щастлив на романтични нрави? Не знам по-сладка мъка от онази, разяждан от съмнение греховно, да виждаш как тя отговора бавя на твоето обяснение любовно. Това е стихотворението "Сонет". Забелязах, че дори не погледнахте към книгата. Аплодисменти, човека си помни стихотворенията, хора. Да, между другото, тук имаше един много интересен въпрос и той ще ни въведе към това, което аз исках да питам от много време и цяла вечер тръпна в нетърпение. Вие знаете защо, аз ще ви кажа, уважаеми гости. А днес, незастраховано от грешки, преди да е видяно или чуто, пространствата на световни и човешки пресичат то за части от минута. Кой ще го опази от тия романтични нрави, господин Дилгеров, това слово? Аз мисля... Четете интернет какво се случва. Аз мисля... Действително, въпросът е основателен. Нашето съвремие е много лесно в общуването си. Bързо пишем, бързо получаваме съобщенията. Консумираме бързо информацията. Ги, забравяме ги. Липсва очакването, липсва съмнението, липсва тързанието, липсва вярата, надеждата. И именно това забавяне ги създава нещата. Когато очакваш, когато си мислиш какво ли, дали глобалното обяснение е прието или не, това е най-хубавото в очакването. Мъката, която и съответно щастливия момент на потвърденото това очакване. Е както пишат в старите романи: получих писмо, получих го, чаках го 1 месец. Да. Получих го, чакам отговор още 1 месец. Още аз получавам месец, отговор. А през това време ти мечтаеш, измъчваш се, създаваш вярваш, отношение към човека, отношение към човека. Точно това всъщност липсва на нашето забързано и съвреме, в което нещата се получават бързо и лесно. Може би трудностите понякога създават известна сладост в живота, известна сладка мъка. Аз не помня, прочетох ли всъщност, че това "Сонет за словото" е също наградено? Да, благодаря. Добре, пак ще го кажа. 23-та година е наградено. Избор на следващото стихотворение "Музей на изящните изкуства". Всъщност, да ви кажа, уважаеми гости, аз съм си харесал стихотворението Вапцаров. Обаче вие не знаете защо съм си го харесал това стихотворение и нямам търпение, съвсем скоро ще дойде това нещо, за да разкаже господин Дилгеров. Но сега на страница 20. Да. Господин, подсказахте до голяма степен идеята от предишното стихотворение за ролята и място на изкуствения интелект. Откраднахте ми удоволствието да ви задам този въпрос. Но ще отговоря и на този въпрос. Всъщност, стихотворението Вапцаров представлява един въображаем разговор с големия поет и най-вече с неговото стихотворение "Вяра". И в известен смисъл се намираме и в зала, която носи това наименование "Вяра". Спомням си какво казва Вапцаров. Може би моята вяра в дните честити, моята вяра, че утре ще бъде животът по-хубав, животът по-мъдър. Как ще щурмувате, моля? С куршуми? Не, неуместно, ресто, не струва. Тя е бронирана
здрава в гърдите и бронебойни патрони за нея няма открити. Добре. Стихотворението Вапцаров, нека да го прочета наистина. На 15-та страница. 15-та. Ще видите едно любимо изречение за мен. Колегите, които ме познават, имаме тук двама колеги от Националното радио. Те знаят, че аз тази тема много си я харесвам и по всякакъв начин правя различни репортажи по тази тема. Но... Вапцаров. Ти ме поглеждаш пак усмихнат под пролетната синева, но аз долавям твоите тихи и страдани до край слова. Животът стана ли по-мъдър? По-хубав ли е и по-лек? Щастлив човекът ли ще бъде с брат с изкуствен интелект? Не замени ли много лесно за хляб той своята свобода? Забрави ли онази песен, надмогнала дори смъртта? И аз мъчително преглъщам в мен истини от срам и гняв. Днес пак се боря за насъщния, с живота с безсърдечен нрав. Отново ми е нужна вяра в очите детски отразен, да дойде чист и лъчезарен, щастливият и мирен ден. Надмогнал бедност и себичност, да властва по-красив и нов, един почти атавистичен човешки порив за любов. Аплодисменти. Човешкият порив за любов е може би отговора за това, което не може да ни даде изкуственият интелект. На въпроса щастлив човек ли ще бъде с брат изкуствен интелект, отговора е? Че всъщност само любовта ще помогне. Ще помогне. И най-вече това, че изкуственият интелект никога не може да бъде припознат. Всъщност, Вапцаров казва в стихотворението "Пролет моя" и ще се обичат, как ще пеят, мисля, че кажеш, птиците в житата весело ще плуват в простора. Ще се радват на труда си хората и ще се обичат като братя. Колкото и, как да кажа, малко утопично да изглежда това, какъв брат може да бъде на човека изкуственият интелект или робота, който има изкуствен интелект? Не знам, в моята практика мога аз да отговоря на този въпрос. Има вече филми, които изследват тази област, но всъщност не знам какво ще се случи. Времето ще покаже. Никой не знае. Но аз искам само да отбележа, че за мен това, което е написал във Вапцаров господин Ангел Дилгеров, е първата творба, в която се задава този въпрос. Случва ми се и друг път да чета книги. Аз си признавам, не чета много книги, защото трябва да чета повече новини, отколкото книги. Тук трябваше да се засмеете. Защото сериозните работи не са понякога в телевизора. Но истината е, че за първи път срещам този въпрос като концептуален. Тогава всъщност, когато е написано стихотворение, той наистина не беше и толкова и самия изкуствен интелект. Коя година е това стихотворение? 2018. Нямаше чат GPT. Тогава още нямаше, но имаше първи така. Прохождаха нещата в областта на изкуствения интелект и ние сме си говорили, че Мариана Тодорова от БАН представяше нещата с развитието на изкуствения интелект, докато през последните години виждаме какво бързо развитие получи той и не знаем как ще се развие нататък. Но според мен никога няма да постигне, поне в областта на поезията, това, което може човека да постигне. Стискайте палци, защото иначе няма да има такива примери, които се правят, няма да има хора, които да идват тук да гледат и да слушат, да се забавляват, ако не знам това всъщност този формат не ми е много познат, признавам си. Всъщност, господин Дилгеров, кой беше първият човек, който ви насърчи да творите? Не е Мариана Тодорова с изкуствения интелект. Не е изкуствен интелект. Не, във всички случаи не. Наскоро даже в конкурса за Веселин Ханчев в Стара Загора един участник беше използвал изкуствен интелект в стихотворението. Той беше дисквалифициран, но това беше, може би, един от първите случаи, в които спомням се случая, да. Светна им лампичката и на хората, които оценяват творбите. Да. И това е голям риск, между другото, за оценяващите творбите, защото, може би, в определени случаи изкуственият интелект е добил много голямо умение да създава творби. Много въпроси стоят към това, аз ви попитах кой ви вдъхновява. Да. Човек, кой човек? Да, сега се връщам на този въпрос. Аз пиша всъщност от детските си, юношеските си години, като всеки човек, който се занимава с писане. Но всъщност, реално
първите стъпки, които направих в литературното творчество, бяха в гимназията. Аз съм завършил английската езикова гимназия в Руси и там моята учителка по литература Нина Цветкова, споменавам с голямо благоговение, защото тя беше един много ведър, много хубав човек като характер, но много строга в нейните преценки. И аз си спомням веднъж, тя ни беше дала някакво описание, което трябваше да направим по някаква тема и аз вместо да го напиша като някакво съчинение, написах едно стихотворение и го оставих в тетрадката да видим какво пък ще се случи. Тя беше много приятно изненадана и от този момент нататък започна да стимулира моите опити в литературни кръжоци в Руси, в конкурси посветени на патрона на училището Гео Милев. И всъщност тя може би е първият човек, който реално е стимулирал моето целенасочено развитие. По-късно съм участвал в кръжоците на Здравко Кисьов, един русински поет, който запази облика на русинската поезия. Той цял живот почти прекара в Руси. Тогава имаше, ако си спомняте, разлика между поети от провинцията и поети, живеещи в София. И много старозагорски поети, между другото, има, които са запазили. Да. Между тях един е Жеко Христов, на когото също. Те вече са покойници. Но сега е редно, може би, да им отдам почет за това, което са направили. По-късно като студент също, аз съм завършил едно от образованието ми българска филология с английски език и там реално съм публикувал в списанията, оманасите, сборниците за... Разказахте ми една интересна история в армията, когато сте бил войник. Имаше много интересна история, ще спомена, щом това. Аз бях няколко месеца войник в Стара Загора, иначе служих на турската граница, границата с Турция. И когато бях в Стара Загора, когато ни пускаха в отпуск в сграда, видях, че има кръжок, готичен литературен кръжок в младежкия дом. И както съм с военната униформа, вих се там и седнах. Това беше пълна изненада от Жеко Христов, старозагорски поет, той водеше този кръжок. А това се случва коя година, да кажем на нашите гости? Това е 82 година, преди много години. Изненада, защото военен отива при литературни. Всъщност, да. Всъщност стихотворението "Спомен за прашката" е на практика наградено в конкурса на Веселин Ханчев, който за Веселин Ханчев, посветен на Веселин Ханчев 2 или 3 години по-късно. Той се изненада, каза: ти вика, трябва да си избягал сигурно, каза, от казармата. И аз... Армията, да избягаш от войската не е сигурни. много миличово. Виж, каза, ще ти напиша, каза, една бележка, ще я подпечатам тук в общината и ще я дадеш на твоя командир, да ти дава отпуск всеки път, когато имаме. И той го направи. Дадох я. Слава Богу, командира ми беше свестен човек. Разбираше я. И всеки път ми разписваше книжката, за да мога да присъствам на тези литературни кръжоци. Значи тази нишка от училище, през студентските години, военните години, всичко е поезия за вас. Да. Ама само поезия или близки хора? Да. Ами, близките ми хора, ако така трябва да отговоря на този въпрос, са съпругата ми и дъщеря ми, които са първите ми читатели и най-вече критици. Защото им имам пълно доверие. Между другото, ако тази книга сега съществува като съдържание, най-вече, се дължи на съпругата ми, която преди 6-7 години, точно за времето, за което говорим, след едно дълго прекъсване от 10-на, даже 15-на години, ме просто, как да кажа, накара буквално да участвам. И аз наистина изпратих мои стихотворения. Някои от тях, както в случая, получиха награди в конкурси. Това до голяма степен създаде у мен впечатлението, че имат стойност стихотворенията. Знаете защо ви питам, нали? Да. Защото в стихосбирката "Стъпки по пясък и лед" има 2 специални стихотворения, посветени на тях.
Да. Между другото, аз съм научил един много голям урок от дъщеря ми, която е мой критик, че в най-трагичното стихотворение винаги трябва да има нотка на оптимизъм. Нещо хубаво трябва да се случи. Нещо човек трябва да има някаква надежда и нещо красиво да има пред него. И всъщност повода е преди няколко години нещо подобно се случи, преди няколко дни, когато беше разцъфнало пролетното дърво пред нас и заваля сняг. И стихотворението беше, и тази пролет, както беше преди няколко дни. И стихотворението казва, че то пак е разцъфнало изглежда. И цялото преди е било опяло, сега пак е в сняг. И пак разцъфнало изглежда. Обаче, вместо радостта от пролета, навява студ в сърцето, което е нещо съвсем различно като усещане. Тя казва много тъжно стихотворение. Не пиши, казва, такива стихотворения. Така. И аз от тогава избягвам да пиша. Да я поканим да прочете това специално стихотворение, което следва. Да, ако желая да се тук при мен. Така. Здравейте на всички. Така, да започнем с стихотворението, което е посветено на майка ми. Да. Стихотворението се казва "Смисъл" и е посветено на Ваня, на майка ми и съпруга на поета. Думи за всички неща, думи за дълг или слава, уж правят ясен света, а той по-объркан става. Думи за смърт и любов, думи за радост и вечност, думи за болка и зов, думи за безсърдечност. Аз преминавам край тях, губя се в техния смисъл. Как смелостта става страх, как подлостта става истина. Спъвам се денем в неща, с думи объркали разума, но ме изправят в нощта твоите думи неказани. Сега следва моето пък най-любимо стихотворение, може би защото е посветено на мен. Стихотворението се казва "Дом" и сега ще чуете защо е толкова специално. То е свързано с нашата фамилия, с фамилията Дюгерови и нейното значение. Прадядо ми Зидар е бил навярно, висок и силен, с жилести ръце. Строил е къщи, мостове прокарвал, е пътища към моето сърце. И някъде, дълбоко в мен е скрита, наследствената жажда да строя, ме кара да издигам в мечтите си просторен дом, усмихнат и голям. И не от тухли, просто от надежда и стихове с отключена врата, под покрива, на който се оглежда голямата човешка доброта. Дали ще ми достигнат сила, здраве, дали духът ми ще се преклони, той може би ще стане много бавно и може би след много, много дни. Но искам непременно да го видя, как расне до самия небосклон. Зидарят, знам, не трябва да си иде, преди да е довършил своя дом. Сега, всъщност, на първо място искам да ви благодаря на всички, че дойдохте днес и уважихте това прекрасно събитие. За поезията, по-конкретно за стиховете, които баща ми пише, бих искала да кажа, че за него това е неговото призвание. През всичките години, това, което ми е направило впечатление, е, че той живее за поезията. Поезията му дава сила, поезията е това, което го крепи дори в най-тежките моменти. И също така винаги съм се възхищавала на неговото вдъхновение, защото наистина буквално от най-красивите моменти, които имаме, на следващия ден се раждат прекрасни стихове. И сега ще ви разкажа за една много хубава история, която е един от най-хубавите ми спомени с неговите стихове и с творчеството му. Всъщност от една абсолютно обикновена екскурзия, която си имахме в Боженци през лятото, преди няколко години, по случай неговия рожден ден. Той е роден на 16 юли и в един прекрасен летен ден ние решихме да се разходим до Боженци. Беше много топъл, горещ ден, както знаем всички, това са горешниците. И
точно когато пристигнахме в Боженци, заваля много силен летен дъжд. Всички туристи много се разочароваха, казаха, сега ще загубим време. Обаче, действително, дъжда направи много красив пейзажа. Мъглите от горещия ден се надигнаха, Боженци стана едно приказно място. И няколко дни по-късно се роди едно прекрасно стихотворение, което ще го помоля да прочете, защото е следващото мое любимо. Стихотворението е свързано с поет, който ми е любим. Той може би е по-малко известен в момента, но той е един много голям и много хубав поет, Андрей Германов, който след като се разболява, отива в Боженци, там си купува къща и живее. Ние се изкачихме, минавайки през селото, до неговия дом и то стана много неочаквано, просто излязохме на него и там има паметна плоча, в която се казва. Това събуди у мене спомените за този поет и най-вече неговото творчество, което е така пронизано от много човешки и сърдечни чувства. И в този смисъл стихотворението до голяма степен е посветено и на тази среща с дома на Андрей Германов. Затова стихотворението Боженци има мото и ек от българската реч. Това е мото стих от неговото стихотворение Боженци, в което той разказва, че това е село, което е като гнездо на орли, където децата са били като малки лястовичета, които са отлитали надалече, но винаги са ги очаквали да се върнат. От слънчевите капки озарени на бурята сред стихващия гръм, пристъпвахме щастливи в Боженци по стръмния и влажен кълдъръм. А къщите, облъхнати от пара, белееха се сред зеленина, с покривите каменни и стари, с чердаци от дърво и светлина. И, воден от внезапно шесто чувство, се озовах пред неочакван праг. Там сляха се природа и изкуство, живот и смърт, любов и светъл грях. Къде ни водят пътища безкрайни в четирите посоки на света? Родината не е ли свята тайна, дълбоко закодирана в кръвта? И аз стоях край витата лозница, обгърнала широките врати, загледан към Балкана като птица, готова всеки миг да полети, а стиховете в паметта ми избрани звучаха на поета с гласа и чувах ек отзвъннали камбани под българските древни небеса. Приемете аплодисментите, господин Дилгеров. Приемете аплодисментите. Благодаря. Между другото да кажа, уважаеми слушатели, има той навик. Съжалявам, да. Това стихотворение Боженци също е наградено на 4-ти международен поетичен фестивал Есенни щурци, посветен на поета Иван Николов, село Горски извор, Хасковска област, 21 година. Награда на Съюза на независимите български писатели. Да. Между другото, много разнообразни награди имате, между другото. Иван Николов са били много добри приятели. Те съвместно издават книга и всъщност това беше една форма да почета и неговия приятел на самия фестивал, посветен на Иван Николов, който се провежда в родното село Горски извор Хасковско. Господин Дилгеров, аз предлагам нещо сега, понеже сигурно нашите гости също ще искат да ви питат нещо, ще поискат автография, ще поискат книжка. Да отговоря на всякакви въпроси. Ще четем ли още, защото сме си подготвили още малко, или кажете, да предложим на нашите гости възможности? Както прецените, ако има въпроси, съм готов да отговоря. Добре, ми хубаво. Въпроси? Или може би след това, като приключим? Ако няма, мога да прочета едно от новите стихотворения, които не са в книгата. Не са включени. Която, между другото, само да ви кажа, господин Дилгеров иска да издава втора книга, така че може би е така предпремиерно да чуете, нали, сега рекламират предпремиерно, вижте това, вижте онова. Сега тези, които са дошли тук, ще могат да чуят предпремиерно и друга стихотворение. Да, кога ще стане, ако е със същите темпове, може би втори живот ще здраве не да трябва. стане, господин Дилгеров, това е най-важното. Това е последното стихотворение, което беше наградено с втора награда на 11-ти поетичен конкурс, на практика преди няколко дни, в средата на
края всъщност на април, на Благовещение. Стихотворението е от конкурса за любовна лирика на Здравица за любовта в Асеновград. Любовен сонет. По хълмовете светлина пълзи и багри с блясък нежното й тяло, а слънцето, като зърно озряло, се спуска над смълчаните лози. По дланите й лепне гроздов сок, към бъчвите ще тръгне тъмно вино, в кръвта подобно пламък да премине с изящество на древен гръцки бог. Преди да звъннат тръпнещите чаши, тя ще се вгледа в мъжките очи и в техните желания суетни. Нима от дързостта им ще се плаши, щом в тях на здравицата зазвучи с мисли и слова хилядолетни. Още едно стихотворение? Да, още едно, понеже виждам, че сте подготвен. Казахте, господин Ведев, за патриотичната тема. Така един поет, с който се срещнахме и така, когато уважавам, Атанас Капрал, съвременен, много добър поет, ми каза: кажи ми едно стихотворение за родината. За родината най-трудно се пише. И аз бях като в небрано лозе, не успях да му кажа нищо. Казах, освен да напиша нещо и тогава. И по-късно се опитах да напиша едно стихотворение, посветено на родината, което носи такова, всъщност подобно заглавие, посвещение на родината. Мотото е известното стихотворение на Георги Джагров «Земя като една човешка длан». Толкова е малка тя, че можеш да я вземеш като шепа пръст, с нея да се радваш и тревожиш, да преминеш през света на кръст. И да я бленуваш като знаме, и да я развееш като знаме, и да я бленуваш нощен час, като китна пролетна поляна, като извор с омагьосваш глас. И макар, че тя не е голяма, в сърцето да я побереш, можеш само с дума като мамо, безпределна обич купнеш. Ти, родино, в мен ще си останеш, с коси от бели снегове, с сърце от незарасла рана и очи от тъмни векове. Ще звъниш в мен като камбана, щом изгубя пътя си назад. Вече зная, ти не си голяма, но без теб е малък този свят. Ангел Дилгеров. Да, още аплодисменти, за да разберем дали сме се справили добре с представянето на книгата. Това беше, нали? Много ви благодаря, че дойдохте. Благодаря на всички. Вие също благодарете. Благодаря, господин Велев, за вашето... За мен беше удоволствие. Даже се забавлявах. И благодаря на всички, които намериха време, отделиха от времето си за тази поетична вечер. Сега искаме да ви поканим да се почерпите и да изпиете по чаша вино за здраве и за успех на стихосбирката и на автора. Благодарим ви!